Чоски, защо ЦСКА не успя да спечели този матч днес? Обективно Спартак Плевен е по-добрия отбор, по-класен, с по-дълга ротация. И тяхната победа е и заслужена, и нормална. Въпреки това, за пореден матч успяваме да направим успорвана игра, да го докараме накрая до резултат, който всичко е възможно. И няколко ситуации има. Прибързана стрелба наша, лошо нападение, една или две лоши защити. Те са такива ситуации, които ако ги изиграваме по-умно в нападение, това, което виках през цялото време е контрол, контрол, не го направих. А иначе допуснахме да водят по няколко причини. Почваме да пазиме здраво, агресивно, късно. Може би се пазиме от фалове, може би се пазиме в силите, защото сме в състав. Допуснахме грешки, от които получихме лесни контратаки. Не можахме да се справим под коша, най-вече с Талиб Зана. Вкарани 26 точки съвсем отдолу под коша. Това са нещата, но пак казвам, няма да е лесно на нито един отбор, само да сме здрави, защото сега се притеснявам какво е положението на вас, обаче при нас всеки един играч повече от вас. Съдиите успяха да ви вдигнат нервите накрая, дори ви изгониха от залата, допълнението за съдийство. Значи няма да коментирам, защото предишния път в Бургас коментирах и ме наказаха и то това беше най-тежкото наказание. Дамян Минков краде топката, имаме шанс за контратака и изпуска фалта и аз му реагирам на него. На него, на моя играч, не на съдиите. Да, фанах топката и ударих за мета. Нито съм сурово, техническо добре. След което обяснявам това, което на вас обяснявам. Другия съдия от някъде това как ви прилича? На мен ми прилича да се упражняваме върху моето име. Повече няма да коментирам. Който иска да коментира, за да навреда. Ай, позицията ми е такава, че не бива. Това не е толкова важно. Но нека те да си помислят дали се прави. Има една много важна тема, която засегнахте преди няколко дни. Бъдещето на Левски и ЦСКА, най-вече на ЦСКА, сега ще коментираме с вас. А българския баскетбол, какво е бъдещето на българския баскетбол, ако тези два отбора ги няма, защото дълги години ЦСКА ги нямаше на баскетболната карта като мъжки отбор? Той ще продължи да го има, даже и без Левски и без ЦСКА, но няма да е същото. Това не е работа на другите клубове, това е спортна политика, политика на държава, на община, която липсва тотално. И мъката да си търсиш спонсори няма да свърши. Значи нито има някакви облегчения, нито има някакъв обективен начин за финансиране, нито има зали. София няма зал. Има ли някакъв опит за подаване на ръка, да се поправят нещата, в смисъл да останат така? Не. Има само приказки по интервюта, по кафенета и по улиците, но нещо обективно няма. Те се занимават с много тежки въпроси, но с спорта не. В следващия кръг се изправяте срещу Черно море, Тича във Варна. Колко тежко ще бъде този матч и какво трябва да промените, за да успеете да го спечелите? В сряда гостуваме в Ботевград, отложен матч. В рамките на 7 дена имаме 3 мача, ама то няма в тази шестица за нас, няма лек мач. Нищо не може да променим, само се моля да сме здрави.